С стендъп хумор, пишни костюми, много музика и кино, Милица Гладнишка ще разбие всяка форма на стрес. В най-новата музикална постановка «Титанично» можем да видим изцяло нов, задъхващо смешен прочит на историята на музикантите на кораба «Титаник», точно преди потъването му. Идеята дойде от Мария Моева. Аз изподелих, че искам да направя някакво представление с комедийни монолози, тип стендъп, музика, пишни костюми, кино, и тя каза: ами защо не бъдете заедно с твоите музиканти бандата на кораба Титаник, точно от момента, когато кораба е ударен от айсберг. Преди потъването. Преди на кораба. Потъването има около 2 часа. И поисках също да има и черно чувство за хумор, затова Титаник се върза идеално. Да си артист означава да си войник. Така Милица Гладнишка описва предизвикателството в професията. Публиката никога не трябва да разбира, че имаш проблеми. Проблемите ги стоварваш върху най-близките си. На тях крещиш, викаш, сърдиш се. Но се старая да не прекалявам с това, защото и те са хора. В общи линии артистът трябва да е войник. Няма право да се оплаква, да предава своите проблеми и трудности на публиката. В никакъв случай. Всички желаещи могат да гледат Титанично на 28 май в Надфис, а Милица Гладнишка обещава много смях, джаз и добро настроение.